Здравейте, YouTube, аз съм AstraBG и това вече е първи епизод на Minecraft Survival и сезон 2, разбира се. Сигурно сте гледали първия сезон. Събирах диаманти, ако искате гледат първия епизод, не ви препоръчвам да го гледате, защото мистер след тогава вика като... Разбира се, тук се развивахме, майнвахме, много... Така, имам портал към недъра, диаманти, всичко. Чанти, тейбъл, такива. Знаете, така. Ето е на мистера Роган. Мисля, че няма да снимам пак с него, ще видим. Ето така на мистера. Виж какви тъпи брони. Знаете, протекшен и така. Сега, какво ще правим? Аз вече съм забравил кой има в този урал. Тук мистера прави някакви тъпоти. Спомням си. Така. Тук, да, кошки. Там ли са две. И сега, какво да правим? Ами ще правим по-голямо. Гледам телевизия. О, от фурба. Припиле, къде си? Ето. Си. Така. Продължим какво става с недъра. Тук имам леко лактика. Тук ми ще рапали. Ще си сложа спаун поинт, за да не го изгубя. Опа. Ще ходим на вътре. Така. И ще позирам за малко, за да си проверя скайпа и ще се върна. Да, айде. Да, позирам. Така, върнах се. Без да искам тъкнах F5. О, сол сам. Ами дай да се съберем. О. Чакайте само да не се изтърча плавата. Това ще е брутален фейл. Тя на 7 стига. Сега да намерим какво? Недърлард. Или както аз му викам, Негърлард. Я ще слеза за вода. Фак. Забрах, че в недъра не се слаба вода. Ами ако е върху кабълстон. Ай. Не, стига не. И сега как ще слезим? Има само един шанс да умра. Няма да рискувам. После няма си да ме дадете. Не, ми сега ще го мислим сега. Пример... Не. Не знам. А! Не, да го планам. Това е много. И... Мазъкът намеря дупката, дете. Не! Добре, че имам протечен. Сега да убера мазния кварт. Който ще си направя мазни кварт блокове. От които ще си направя мазна красива къщичка. Защо говоря така мазно? Так,
така да направя една малка реклама за мен. Никога не се абонирайте за Мистер Сайт БГ. Само Ластера БГ. Защото Мистера кръщи като копене. Ти лаво не си ми приятел от днес нататък. Пък тъпа лава. Издъхни. Моля, Тришен от парт. Окей. Оглосо и лак да следва. Така. Е, чекай, че ме го спасим. Краде. Аз съм на глиния крадец, мали. Така. Какво ми кирка там брейкинг едно? Изгледа, ще си правим нова. Не да съберем малко лево. И пък бая лево си дава хвата. Трябва си да го изкупаеш. Така че за мен кварца е свято нещо. И ето още е още от святото нещо. Което ми дава свято XP. Което свято XP ми помага да изкупаме. Хая. И 9 левел от кварца. Искам по-голям. О, супичката ми е готова. Ей, виста, този клип ще е влак. Ще го отправявам, ще се видя проблема. Вижте YouTube, хай. Тъй. Охо, 12 левел, брат. Тук направо ще стана направо кварцовия човек. Е, доставаха кварцовите броня. Да бяха най-силните дано. Е, дано може да сложи в по-горните броня и малко. Така, екстри. Например, кварцови блокове. Или нещо друго. Чуйте на коя версия играя 1.7.2. И мисля, че когато беше едно след известен, от тогава игра и снимам на тази поредица. Не че от тогава игра Майнкрафт, тогава си игра на тази версия. То, когато излезе веднага тази версия, аз направих този ворот и почвам да снимам. Така, Мистер Сайт, аз гледам да се измъквам, когато казвам, че снимам. Я искам да снимам и гледам да се измъкна от него. И той ще иска да снима с мен. А знаете как кръщи, така че... Не ми се снима с него. Ако сте съгласни с мене, пишете в коментарите. А! Да. Това беше уникално.